Този лък е нов, сега направен от осече, 160 см парче и тук съм му сложил един така доста стабилен слой сухожилие, да е малко отблизо. Ето го слоя. Оказва се доста добра комбинация сухожилие и осеч. Днеска го извеждаме за пръв път на проба. Сега ще пробваме как стреля, как въобще излитат стрелите с него. Опитай да хванеш и въобще как летят стрелите. Да. Да. Пробваме следващата. Има доста добра точност и добър полет на стрелата. Вижда ли се как летят? Да. Малко така. Сега ще пробваме и с купена стрела. Тя е също доста добро качество. Лъкът стреля доста точно, стрелите вървят хубаво, право. Ето. И е много силен. Просто се личи самия прав полет на стрелата. Тая от осеч. Стрелата обаче е слаб материал за стрели и се чупят от младия осеч. Вижда се как тия лъкови хвърлят много право, стрелата върви много право, защото е силен самия лък и дава много прав полет на стрелата. Ето и са от новите ми стрели с трепирушини, които си ги направих с машинката, която я изработих сега. По това клипче, дето мисля, че Випера Берас го беше качил. Оказва се доста сполучливо. Ето, стреля доста добре. Второ оцелване на тубата. А това е с две пирушини, също лепени. Ето винтово. Ще видим и за пръв път пробвам тая стрела. Тя е от бамбук с винтово залепени, две пирушини. Много високо отиде и много прав полет. Това.